Здравейте в първият епизод на YouTube канала на Knife.bg. Както споменах и в шорта, който пуснахме, от много време се каним да направим YouTube канал, в който да показваме малко по-подробно техническите характеристики на ножовете, защото в момента в общи линии успяваме само в TikTok да качваме къси клипове, но там знаете аудиторията каква е, не се обръща чак толкова много внимание на детайлите и нямаме достатъчно време, така че да поговорим малко повече за моделите. А пък в момента в нашия магазин, тези от вас, които са идвали, знаят, че имахме малко недостиг на стока, на моделчета, защото разширяваме помещението, но това се променя, тъй като в момента очакваме страшно много нови доставки с нови модели, включително и нови марки, но това допълнително ще го уточним с нашата аудитория. И така, исках да започна клипа с Бьокер плюс Страйк модела, изключително добре познат на хората, които се интересуват от ножове. Това е, може би, най-тактически изглеждащия автоматичен нож на Бьокер. И честно казвам, започваме с него, защото лично на мен това ми е първият нож с тактически вид, който си закупих за мене. Другата причина да искам да направя видеото с него е, че той, а именно модела Бьокер Strike, го има в страшно много конфигурации, което малко обърква хората, и в това видео искам да обясня по-конкретно къде се крият разликите. И така, на пръв поглед това са два много идентични ножа. Истината обаче, че освен формата на острието има разлика и в типа на стоманата, както и на ръкохватката. В общи линии ще започнем с модела с дръжка цвят койот. Това е Strike с цвят койот. Както виждате, класически автоматичен нож, бутон за отваряне и слайдер за заключване. Когато тук имате червено оцветяване, означава, че ножът е отключен. Това сигнализира, че е по-добре да го бутнете напред, ако го прибирате в джоба, например, да не се отвори без да го искате това нещо. Грайвер и дръжка, знаете, материал синтетичен, който е доста издръжлив, използва се често при ножовете. Сравнително бързо отваряне на острието. Моят нож, честно казано, е с същата стомана AUS 8, само че е с серетирано острие. Когато този модел се предлага с серетирано острие, това е серетация за тези от вас, които не са запознати с термина, когато е с серетирано острие, винаги е с танто форма. В случая това е drop point форма на острието, това е танто. Идвайки от японските мечове с този специфичен ръб долу. Честно казвам, на мен доста ми харесва танто острието с серетация. Истината е, че имате страшно малко режеща част отпред. На практика ножа е много красив, но не става за надлъжни срезове, така, т.е. да използвате по-голямата част от острието. Тази серетация повече пречи, отколкото да ви помага, освен ако наистина не използвате ножа за тактически цели. Но в ежедневието не е особено удобен. И така, тук, както казахме, има AUS 8 стомана, дължината на острието е 9,2 см. Карам малко на спомен, но съм почти сигурен, че е толкова. 9,2 см е. Тук при този модел стоманата е AU8 отново. По принцип този нож се предлага и с D2 стомана. Интересно, че дръжката тук е алуминиева, не е грайвари. Аз първи път, когато докоснах ножа, си помислих, че и тук е грайвари, много сериозно ме излага на допир дръжката, но е алуминиева. Клипса е с средна твърдост, не е много твърд, не е много мек. Интересното е, че имате опция този клипс да го преместите от другата страна. Някои хора предпочитат да им бъде в предната част клипса. Имате го като опция, както и тук, между другото изпуснах да спомена. Доста бързо отваряне, отново заключване. По този начин не можете да
отворите, също време ако е заключен, не можете и да го затворите ножа. Много интересен като дизайн модел, може да го намерите в нашия сайт knife.bg, както и да го разгледате на място в нашия магазин в Дианабад. В момента, между другото, имаме само тези две конфигурации, но се очаква в рамките на следващата седмица да пристигне с койот дръжка и танто острие, както мисля, че и в обратния вариант, с черна дръжка и drop point острие. Така че очакваме ви на място, с удоволствие ще ви покажем ножовете и ще ви разкажем малко повече за тях. И до следващия епизод, като до тогава ще ви бъда много благодарен, ако коментирате, включително и с градивна критика. Има много на какво да се научим от специалистите в сферата с ножовете, така че всеки коментар би бил полезен за нас. До следващия път!